Здравейте, аз съм Шарохекс, мен е Балмпа и както виждате днес играме GTA 5 онлайн. В този клип ще играем едно състезание, което има lowride и лупинги, понеже той и от заглавието се разбира, понеже има хаштаг лупинг и хаштаг lowride. Добре, 6 човека сме, виждате колко, по-скоро кои хора са приели. Преди да започнем с клипа, много хора ни писаха да ги инвайтеме. Инвайтнати са всички и само 6 приеха. Точно тези, които писаха, никой не е приел. И така, мале най-тъпата кола на света за тия неща. Тая кола, знам кой най-много я обича. Пикпук, ако гледа този клип, той знае за какво, просто толкова мрази тази кола, че няма на къде просто. Сега сигурно и ние ще я намразиме. Той са му надупчили гърдите. Да. И тениската мъничко. Добре. Този път гледам, че си изключил контакта. То така си беше и ти го остави. Еми да, защото... Мале, сега ще виж, няма да стигнеш и до половината сигурно. Вземи буста задължително, защото тази кола няма тръгване. Директно lowride. What the fuck или... Айде, двама си отидохте на кино. И какво трябва да се направи да се скочи на... Ами не знам. Първи. Втори. What the hell? Ето това се казва начало. Мале. След бруталния фейл, който направихме, вижте хора какво се случи. Това се казва Първата начало. позиция си идва при нас. Лоурайд от първия път. За пръв път го правиме това нещо. Това е исторически момент. Ще си запиша тази дата. Само че съответно този клип ще бъде качен доста след като бъде заснет. Понеже не знам дали този клип, който ще ви кажа една информация, ще бъде вече качен или не. По-скоро ще бъде качен, да, ще бъде. Така че знаете защо ще бъдат датите назад. Така, значи, добре, хвана го. Идеално натрупахме огромна преднина пред втория. Само не трябва да се фейлваме сега. Колко е дълго? Давай, напред. Надясно, мале, то не се вижда. Виждате втория къде... Знам, обаче ми е смачка на колата. Знам то, някаква адски дебилно, вижте каква е просто. Това при приземяването май така стана. Да. Цялото се усука, човек. Някаква като... Не знам, просто не мога да опишат каква е тази форма. Някакво знае как се нарича тази форма. Каква е тази форма? Освен усукано, не знам какво мога да се нарече. Еми скривено просто. Диагонално такова. Но това беше велик момент просто. Когато имаше едно състезание, там с този мегазобския голям lowride, дето ни е на чанъл, там... От началото първия клип, нали, като влезете в канала, не като цъкнете на видео са другото. Там направихме една епична победа, тук сега ще стане същото, но не е епичното, че сме на първа позиция, по-скоро епичното е, че го минахме от първия път и то не беше толкова лесно, не знам просто. От втория път се наопа. Иде, изпусна го. Тъкно си викам, всичко ще направим идеално и накрая... Айде. И накрая от идеално стана на ненормално идеално. Добре. Я цъкни надолу да видим още колко чекпоинта. И добре. Малко, 6 чекпоинта, 5. И финиша вече предсказвам къде ще бъдем. Нямам идея. Добре, аз мислих, че трябва някъде напред. Сега ще има рампа и финиша ще бъде във въздуха. Гледай сега само. Да, ето е рампата. Мале се едно съм го играл това. Не бе, какво правиш? Какъв е този рискован лупинг? Еми добре. Грейт финиш просто. Невероятно. Само това от началото, дето направихме този брутален фейл, но няма значение. Веднага бяхме поправени, като го направихме след това от първия път. Значи това, първия път, дето, нали, извърчахме настрани, не се брои, понеже тръгнахме лошо някакво, не бяхме точно срещу там, как се нарича това бе, срещу рампата и затова така изхвърчахме някакво, понеже, не знам, какво? Аз случих на третия човек. Да, сега ако е финиширал... Има да си чакаме... Не, да, финиширал е.
Еми, за този човек само мога да му кажа да има късмет да оцели. По-скоро да му стигне времето, той дори да го оцели, ако не му стигне времето. 6, 5, 4. Хваща го. Няма. Хвана ли го? Хвана го. И аз съм правил такива мизери, точно на 0-0 и го хвана. Значи, двама човека са DNF, поне доколкото си спомням, или двама или трима, аз не видях колко бяхме. И да, за тази победа ни даваха мизерните 5 бона. Ако аз ще го направи тук, това с носа, бе. И така, да видим сега. Да, двама DNF, еми страхотно един е загубил 200. И така, този на пета позиция дава дислайк, защото е на пета. Всички други са дали лайк. И добре, е това рандом, не това е рандом рейс. Чакай, какво направи? Как така има рандом рейс? Това е рейтън ли? Какво е? Аз исках това, дето е по средата, обаче. Да, бе. задържах повече копчето за. Не знам, Rockstar имат един от най-мизерните шрифтове на това на състезанието, така от началото. То просто нищо не се разбира. Не знам, който го разчита, Евала му права. Не че аз пиша много хубаво, нали, наистина. What? 0,97 или колко обиколки? 3? 2. 2 ще стане твърде малко според мен. Еми, давай тройка тогава. Но, clear. Трафик off. Така, давай confirm и директно play. Това е от 80-те и началото на 90-те години, значи и Station will take over the world, starting with some high rise office blocks, so глупости, как можеш това да го напишеш за състезание? Мале, тия коли ги мразя много просто. Това? Еми не знам как си решиш. Не, кометата е тъпа. Не че е тъпа, да е кеф, но винаги фелваме с нея, така че която си поискаш просто. Еми, давай динката, айде. Hot pink. Мале. Такива цветове не сме правили от много време. Този ми изглежда като някой инспектор такъв. Виж го просто какъв е, само с това на окото там монокъл или как се види, наричаше май дал. И добре, всички са с динки. Не са всички. Само ти мислиш, че не. Да, поне това дето видях. Добре, нали розово цък. Не знам. Какво прави това нашия, бе? В ушите ли си бърка, бе? Мале, видя ли го какво направи с ръцете нещо? Чай, бе, къде караш? За... това дет се появи на края на Betting Cancel. Жестоко просто, мерси. Най-обичам това да се случва. Не. Това беше човека, който беше преди пети. Не. Добре, мерси. Мале, направиха ти. Изнася, не. Този скак ли е, бе, човек? Какво прави? Не скак. Просто то 1000 човека се бутате. Един изхвърча край. За него почти приключи това състезание. Добре. Добре се справяш до сега, само дето началото там стана мазалото. Първия си няма никакви проблеми, ако можеш да кара като професионалист, не като мене, да не се давам за пример. Ако си кара добре човека, спокойно може да си завърши на трета, но все пак това е на... това вече беше професионално. Как даваш спиратики, бе? Добре, този човек сам си сложи края. Така, внимай сега, тия завои ги мразя, просто аз... Грам не мога да ги вземам, не мога да преценя, аз просто съм си свикнал. За мен има само едно и това е газ, няма спирачка. И затова винаги има борчета, нещо, лампи... Там, каквото видя това бутам просто. Да, не че ти сега не го направи. Тук има някой, който се е саднал и си седи спокойничко и си чака DNF-а. Колко спокоен човек просто. Добре, тук завиваме New Personal, това е Personal, добре, право на него. Това нас не ни интересува. Ако щупи някакъв световен рекорд, това вече е нещо друго. И това е последна обиколка, много бързо свършиха. Трета обиколка ли сме? Да. Аз си мислех, че още не сме направили първата.
Еми, браво на тебе, ти много гледаш просто. Да ти, от това, че прекалено се вглеждаш в екрана понякога, не си гледаш картата. Това много пъти ти се случва. Ти си средоточен някъде си, не знам. Все едно изобщо не си тука. Мале тука как може да се засечете с някой. Този на първата позиция с много преднина просто. Ето го финиширам. Той беше ето тук, когато ние бяхме на онзи завой още там. И финиш лайн. Добре, втора позиция не е чак толкова зле. Предишната на коя завършихме? На първа, нали? Да. Мале, доста успешно стана. В сравнение с някои други пъти, когато сме фейлвали и такива неща. Значи това е... В момента наблюдаваме последния. Значи, той като гледам как си кара, ще бъде DNF. Зависи на коя обиколка. Не. Всички ще бъдат DNF тук. Как така само остане един, бе? Явно съм в грешка, явно само този. Просто значи той е изоставал с една цяла обиколка и затова. Аз си мислих, че те тримата са заедно, нали? Но само един човек DNF. Еми, не е чак толкова зле. Да видим сега. Аз очаквам нещо от рода $600-700, но да видим все пак. Аз очаквам 1000 няколко. Бяхме близо и двамата, да. И да, хора, това беше всичко този клип. Надявам се да ви хареса. Лайк, така харесайте го, след по един коментар и се абонирайте за нашия канал, за да не следите всеки ден. Бори, че бях с нас, ще се видим в следващия клип. Чао!